Здравейте, човечета! Аз правя подарък на майка ми. Ето, това е нещо като макет на жена. Дано да й хареса. Това е от пластелин, глина, така да е. Твърдява се, отцветяваме, това е косата. 8 часа прави. И ще изложа една хубава и много хубава гърлица с сърчице с Коледа. За майка ми. Стига си мъртва. Да. Надявам се да й хареса. Да, и затова снимам този клип, за да ви питам, за да ви помоля да ми дадете някакви идеи какво да й направя, защото освен това какво друго мога да й направя. Моля ви за идеи.